Професор Румяна Коларова и Ирена Тодорова са тук при мен. Здравейте, дами. Радвам се Здравейте. Да ви видя. Здравейте. Няма да ви карам да влизате в детайлен анализ на интервюто ни с господин Иванов, но искам да ви попитам какво мислите за тази дискусия, която се шири през последните няколко дни по отношение на номинациите от парламента за конституционни съдии. Конкретно, наистина, се говори усилено в фокуса на госпожа Десислава Атанасова. Сега вижте, първо трябва да кажем следното нещо, че не всички институции или органи, които упражняват контрол за противоконституционност върху един парламент, са съставени само от юристи. Тук искам да кажа, че Конституционният съвет във Франция включва и хора, които не са юристи. С други думи, когато мислим за тази институция, не трябва да я отъждествяваме с съд. Аз ви разбирам, но в България институцията Конституционен съд има конкретни критерии. Разбира се, че в България институцията Конституционен съд спрямо нея се прилагат конкретни критерии, но едновременно с това искам да ви кажа, че когато се провеждаше дебата, когато се е провеждал, но всъщност аз съм го слушала този дебат, за това дали да има Конституционен съд или не в България, алтернативата беше втора камера на парламента или Конституционен съд. И ако погледнете българския Конституционен съд, аз обикновено казвам, че той е като българската православна църква. Той се занимава повече с властта, отколкото с правата на хората. Разбира се, в момента, в който беше създадена институцията на омбудсман, и омбудсман получи правото да сезира Конституционния съд за противоконституционност, все пак темата за правата малко придоби по-голяма тежест. Но въпреки всичко, искам да кажа, че ако погледнете решенията на Българския Конституционен съд, ще видите, че те са ориентирани повече към разделение на властите, въобще идеята за взаимодействието между властите, отколкото към индивидуалните човешки права и свободи. И тук не случайно, когато се коментира реформа конституционна, многократно се поставя въпроса за индивидуалната жалба. Защото това си е дефект на българския конституционен съд по принцип. Сега, след като имате такъв един орган, чието акцент основно е върху разделение на властите, е напълно естествено, в край на краищата се привижда като едва ли не функционираш като втора камера на българския парламент, с други думи, институция, която може да налага един вид вето върху законодателни актове и се използва така. Значи, ако погледнете кой е сезирал Конституционния съд, ще видите, че най-големият дял от жалби към Конституционния съд е от парламентарните опозиции. В различни конфигурации. Значи, от тази гледна точка може да се каже, че след като имате такава институция, напълно естествено политиците да се нагаждат към нея и да се опитват да я използват. Сега, аз не казвам дали това е добро или е лошо. Обяснявате. Просто казвам защо се стига до такава ситуация. Естествено ли обаче? Не, вижте, става дума, че това е начина, по който институциите си взаимодействат. И няма как да е по друг начин, след като виждате, че и това е отношението към Конституционния съд и на останалите институции, не само на парламент. Усмихвам се, професор Коларова, не за друга, защото сетих вчера за едно изказване на генерал Атанасов, че спокойно на всеки ще намерим място под слънцето. Това е в кръга на намигването и шегата, разбира се. Госпожо Тодорова, естествена ли е тази ситуация? Да, аз искам да кажа само това на една скоба за изказването, че особено цинично, според мен, не трябва да се обговаря политиката по такъв начин. Нали, за всеки му ще намерим позиция. Все пак някакви качества е нужно хората да имат, за да обявяват определени политически позиции. Но да се върна на въпроса с дебата около Конституционния съд. Според мен това е една добра новина за българската политика по няколко причини. Първо, аз смятам, че щом такъв дебат започва да се води толкова яростно в публичното пространство, очевидно и ние, избирателите и гражданите, вече сме повишили своята чувствителност към политиката и политическата ни култура до там все пак е надскочила тези базови принципи на разбиране на функциониране на властта, че започваме да се вълнуваме от едни постматериалистки теми, като съдебна реформа, конституция,
кой влиза в Конституционния съд и прочи. Но на мен ми се струва, че дебатът е изкуствено форсиран и той е много повече политически и идеологически, отколкото да е свързан с нравствените, моралните и професионалните качества на основните кандидати. Казвам това, защото ако вземем за пример оттеглянето на подкрепата от Зелено движение и вникнем в нейния генезис, ние ще видим, че това не е просто акт на нехаресване на представителя на ГЕРБ, а все пак е някаква лампа, червен сигнал за Демократична България, която очевидно за пореден път е взела решение да подкрепи един или друг кандидат, без това да се е случило на техния вътрешно там партиен, вътрешно коалиционен форум за взимане на такива решения. По повод призива на Зелено движение, които са част от Демократична България, говорите, да, предполагам. Да, именно, да. Чухте отговора, между другото, на господин Иванов сега от куларите. Беше много така... Неубедителен, нека да си позволя на такава квалификация. Апропо, докато политиците са толкова неубедителни в поставянето на своите политики, кандидатури, въобще стратегии и принципи за развитие на българската държава, толкова повече и самия избирател ще се лута. Ние имаме нужда от повече конкретика. Нали, това е изказване преди малко. Извинявайте, не познавам този народен представител, но изглеждаше като някакъв изпит на човек, втори курс право пред преподавателите си. Нали? Вие цитирате конкретни неща, които са спорни и те са очевидни за всеки с просто око. И въпросният депутат казва да вземе някакво отношение. Според мен това е проблем. Не, вижте сега, ако мен ме бяхте попитала да взема отношение към тези текстове, моят отговор ще изчакам решението на Конституционния съд. И разбира се, тогава ще прочета внимателно както аргументите за, така и аргументите против. Това, значи, решението, е по-скоро за сюжетната линия с Зеленото движение. Но искам да кажа, че решението за конституционна съобразността на един текст е нещо, което е изключително сложно. И нали, аз не съм компетентна да преценя. Но това, което мога като политолог да направя, да коментирам, след като вече е излязло решението с аргументи за и против, защото съм убедена, че ще има аргументи и за и против, тогава вече мога да го коментирам какъв е характера на това решение и какъв е характера на дилемата, пред която е бил поставен Конституционния съд. Вижте, що се отнася до докладчиците, аз нямам абсолютно никакви съмнения, защото реално погледнато решението се форматира от докладчиците. Е много важно кой докладва по тези жалби. Що се отнася до докладчите, аз нямам никакво съмнение, че това са не само високи професионалисти, но хора, които ще преценят нещата абсолютно балансирано. Вие нямате съмнение за лобиране за текстовете? Не, вижте, вече какво ще се получи накрая, какво мнозинство ще се получи, какво решение ще бъде взето, защото искам само да кажа, че има казус, ако бъде сезиран съда за противоконституционност, да няма 7 съдии за или против жалбата, а просто да има, да кажем, 6 на 5. И тогава, между другото, пак няма да мине жалбата. Сме такъв казус? Значи, за това искам да кажа, че за мен е много интересно да видя какво, по какъв начин ще се вземе решението, с какво мнозинство, с какви аргументи. И тогава, наистина, имайте предвид, че вие сте политолог, съм готова това да народен коментира. Представител, който е гласувал тези конституционни промени. И в този смисъл журналистите сме за това да питаме, разбира се, когато става особено дума, експерти, дали юристи идват и казват, юрист. Погледнете този член, това е пример за чудене, всъщност, кое може и кое не може. Аргументите на юристите са ясно, че са те са противоположни. Това е пределно ясно. Аз не знам дали интервюирания депутат е юрист или не. Освен това не знам доколко той е компетентен юрист по въпроса. Това, което той ви отговори, беше абсолютно политически отговор. Нищо юридическо нямаше вътре. Чисто и просто той каза, обсъдихме, решихме. Още веднъж го питах тогава. За кое говорите вече? Говорите вече за призива на Зелено движение или пак за въпросния член? Не, който за въпросния член. Той, нали, той ви казва, обсъдихме, решихме. Толкова. Разбирате ли? Той не се ангажира с някаква юридическа трактовка. Е, тук вероятно идва и квалификацията, която даде. Да, но това за искам да кажа. Аз не знам дали той е юрист. Защото ако не е юрист, той пък и не му е, както се казва, не му е в позицията. Кажете му за сюжетната линия за Зелено движение, защото наистина оттам тръгнахме да комуникираме. Има ли
риск наистина това брожение да се превърне в много по-голям скандал, вътрешно партиен, вътрешно коалиционен. Ами, вижте, аз, ако ме питате кое би могло да предизвика някакъв вид напрежение вътре в коалицията, искам да ви кажа, че най-голямо напрежение би предизвикало общо явяване на изборите за Европейски парламент. Защо? Ами, защото в Европейския парламент има зелена партия, значи, която е отделно, има либерална, която е отделно и има съответно християн-демократическа, която е отделно. И всъщност в рамките на тази коалиция ППДБ има представители и на трите вида партии. И сега мен ми е много интересно как ще се явяват заедно и като се явяват заедно след това как ще участват в работата на Европейския парламент. Ще се разделят, едни ще отидат в групата на зелените, другите ще отидат в групата на либералите, третите в групата различни на НП. Европейски семейства. Ама така да, така е хубаво. Ама искам да ви питам българските граждани за кого ще гласуват. Да имат представители в зелени, при зелените, при НП или при либералите. Това, дали не трябва да стане ясно по време на обявяването на листата и всъщност да се обяви семейството, което, към което се насочват? Там е цялата работа, че не могат да се насочат. Само да отворя една скоба, понеже проверих, Любен Иванов е завършил право в Софийския университет. Да, тогава значи... Така. Връщам ви вече. Да. Има основание да го питате повече, и по юридически така оценки. Що се отнася до явяването на ПП и ДБ на евроизборите, аз смятам, че те нямат особено шанс, ако се яват по-отделно. От тази гледна точка при тях ние виждаме, че много отдавна на първо четене, на първи план е по-скоро този прагматизъм да оцелеят, да вкарат повече евродепутати, а не непременно ценностния и политическия порядък, който ги отличава едни от други. Така че аз смятам, че те, ако се явят отделно, ще сгрешат и няма да имат достатъчно солидно представителство в Европейския парламент. А пък и хипотетично, ако си представим, че те са две отделни формации на евроизборите, това ще доведе и до други катаклизми след това в управлението на страната. Така че смятам, че те по-скоро биха отишли заедно на европейски избори. А що се отнася до партийните фамилии, професор Коларова доста добре ги очерта, но не мисля, че ще има нещо, кой знае колко драматично. Политиките на Европейската народна партия и на Renew Europe не са толкова различни, така че да има някакъв категорически сблъсък вътре в Европарламента. Финални думи от вас, професор Коларова. Вижте, разбира се, че абсолютно сте права. Нали, така е, наистина, те гласуват заедно, но едновременно с това аз мисля, че в рамките на Европарламента те много добре се броят. Значи, мисля, много внимателно се броят коя група колко тежи. И това има голямо значение, но като цяло да, защото и това, което само искам да кажа, че по модела на Европейския парламент, например, това може да зададе модела, по който да се реши въпроса в Софийската община. Нали, говори се някаква ротация, която е, бих казала, доста неадекватна процедура. Значи в рамките на Европейския парламент има нещо, което се нарича споделен мандат. И там, знаете, половината от времето председател на парламента е представител на социалистите, другата половина представител на християн-демократите. Е, биха могли по този начин да се разрешат нещата и в Софийската община. И терминът е споделен мандат, защото няма ротация, няма да видим, нали, връщане и на мандат, да се пак развива. Нов мандат и така благодаря нататък. Ви. Благодаря ви, дами, за този анализ. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители. Останете с нас до 12. Thank you.